Здравейте, Влог сега с Марто Дера, тъсното при мен е Дилянчо. Здравейте, Влог сега. И това е втората част от клипа на Minecraft Bucket Server. В предишния епизод ви показах как да се направи сервер. В следващите части ще ви покажа плагините, с които може да стане по-забавен вашия сервер. Това е втората част. Сега ще ви покажа плагина Essentials, най-новия, който намерих. Така, този линк ще го има долу в описанието. И така, цъкате си линка и давате надолу и гледате ето това Don't Core. Тези долните работи не съм ги попълнил, не знам какво значат. Сега Essentials Core Don't натискате, зарежда ви нещо, неозаглавен и направо си го дърпате. Така, стеглим се. Това представлява, ето това представлява нашия Essential. Сега, това изобщо не ви трябва. Така, може да ви излезе по друг начин. Отиваме в Minecraft сервер. Ето това. Отиваме в Plugins. Аз имам Essential. Сега ще покажа как се слага. То е много лесно. Просто взимате или копирате тези файлове, като ви се дават в определената папка и дърпате към папката Plugins. Ето това беше. Сега да пробваме какво е станало. След малко ще ползвам, докато ми се стартира сервер. Така. Добре, вече сложих Essential, само че съм с Game Mode. Така. Ще съм да го махна, извинете ме. Game Mode. На Survival Mode съм вече. Така. Пишем в чата Help. Help. И ни излиза ето това. Back, Balance, Ban, AFK, Backup. Сега да напишем Balance. Ето баланс ми е $0. Има също така и телепорт. Тъпа и тъпа и Older Player. Ето тъпа Player и Older Player. Той разполага този Essential също и с много други неща, като например AFK. Ето, you are now AFK и ви пуска на някакво място, например, или на което място си седите за AFK, нещо подобно. Това е предимството на Essential. Ако искате си го дръпнете, доста е полезен. Тук има и Essential Spawn, има също така и Spawn. Help 2, само че нищо не стана. Май така се пише, не. Goodness. Така, ето го спална. Трябва да се го напиша. Хайде бе, да, ето го спална. И там същата нашата къща в това. В този сервер. Това беше, очаквайте третата част, не втората част. Това е втората част. Довиждане.